В откриващия панел на конференцията заместник началникът на отбраната вице-адмирал Емил Евтимов представи два доклада на НАТО, посветени на стратегическото планиране и рамката на бъдещите операции на Алианса. По думите му, подобни документи са основополагащи за решенията на военното ръководство за изграждане на способности, ключови в съвременната среда за сигурност. Как съвременната среда за сигурност, предизвикателствата, нали? Борят до въпроса so what за нас военните, каквото и. Какво правим тогава, нали, като е така? И да се опитаме да видим един структуриран подход. И ако се отговаря на този въпрос, солад, какви способности трябва да се изграждат в българските въоръжени сили, за да може да се реагира на всякаква ситуация. Защото всеки анализ на средата за сигурност, накрая свършва с извода, че тя е непредвидима, че може да се очакват всякакви сценарии и прочее, и прочее, и прочее. И това води до определени способности, които въоръжените сили трябва да придобият. В системата за сигурност образованието играе все по-голяма и важна роля, подчертава встъпителното си слово домакинът на конференцията, деканът на факултет командно-щабен. Отговорността на Военна академия, като една от водещите образователни институции, е изключително голяма. Както в подготовката и обучението на офицери и студенти в областта на сигурността и отбраната, така и в предоставянето на експертиза, при разработване на основополагащи документи и вземане на решения в областта на националната сигурност. В конференцията участват лектори от Полша и Италия, както и представители на Израел. Форумът продължава и утре.